тази мина тук е толкова влажно и видимостта намалява. Карче, че и глада много не ми се оправя. Но така си. Как можах да дойда тук, не знам. Какво толкова съм направил. Вече ми стана прекалено тъмно. Излизам. Ах, какъв хубав ден. Израснали са и нови дървета. Мисля, че нещо видях там в далечината. Това е човек. Той пътува с лодка. Здравей. Здравей, аз се казвам Леонелюс. Откъде идваш? Загубих се в една буря. Идвам с мир. Да, това го знам. Но как успях и аз да дойда и ти да дойдеш и да се срещнем на този остров? Как пристигна на този остров? Аз пристигнах незнайно как фермата ми се запали и аз скочих кладенеца да се погаса и изведнъж като излязах бях тука. Аз ловях риба и се загубих в морето. И така, хубаво, че поне срещахме, беше ми доста скучно тука. Ела да ми видиш хралупата. Идвам. Това е нещо като хралупка. Какво има надолу? Надолу има пещера, която още не съм направил. Сега ще отида да отсеча дърветата, за да може да си направим инструменти. Имаш ли опит в оцеляването? Да ти помогна ли? Имаш ли опит в оцеляването? Имам. Добре, може да ми помогнеш. Ще ти помогна. И така, Леонелос, ти какво работиш? Работих, бях продавал риба, но изведнъж се загубих и... Да, това го знам вече. Имаш ли морска болест? Не, нямам. Добре, защото обикновено рибарите я фащат. И така. Може да ми помогнеш. В интерес на истината. Тук не можах много да се забавлявам. И моят приятел ще да ми донесе вино да се почерпим. Но така и не стана. Не трябваше да става така. Но какво да се прави? Тук си имам нива, която не е кой знае какво, но аз имам опит в нивите. Добре. Не знам защо ме тръгнах да чупа дървото с кирка. Много е хубава твоите нива. Мерси. Морската болест, майче ме фана. Не знам защо, но преди няколко дена или години е умрял Манго. Аз му разрових гроба и започна острова да се дига на крак срещу мене. Но за сега нямам прояви. Хей, добре си го измислял. Ще помогна малко. Но не дай да хабиш дървото за такива глупости. То ни трябва. Аз Знам това. имам още 20 саплинга. Но те много няма да са ни от помощ. Аз имам 6 дървета. И така, този остров, не знайно как, ме кара да се чувствам спокоен. И така, морето, както ти казах, е много гладко. Да можехме да плуваме. Аз не мога много здраво да плувам, но при първа възможност ще гледам да избягам от острова. И аз ще го направя с теб.
Сега не знам кога, но все пак ще стане вечер. Могат някой да ни нападне. Ще трябва да се вземем предпазни мерки. Така, браво. Аз имам дърво спокойно. Прави с твоето каквото искаш. Но все пак ще трябва да открием кол. Обаче аз мях всичкото дърво и не знам как се направим факли, за да осветим острова, да не се спамват монстъри. Ще потърся, нали, изникнало дърво, а ако не е изникнало, ще го накарам да изникне. Изниквай. Добро дървче. Не си прави дървена брадва. С нея не става нищо. Знам това. Извинявай, че така минах покрай тебе. Имаме ли пещ? Ще горя табели. Защото не мисля, че ще ни трябват. Не мога да ги горя. Ще си изгоря... Ще горя дърво. Така, малко... Светлинка. Ще трябва да затворим. Ще затворя с пръст. Само се дръпни малко, а така. Някой ме удари. Да, вече имаме... кол. Той ще ни послужи за факли. Сега ще взема този и ще си направя факлички, което ще осветим пещерата. Няма какво да правим вечерта, защото няма овце да се направим легла. Затова, както видя, стана прекалено тъмно. Но аз направих торчове и не мога. Така ще осветя и отдолу. Мисля, че това стига. Но... Защо? Кой те удря? Добре, както и да е. Ще продължа леко копаенето. Но вече мога да се направя каменна кирка. И ще го направя. Не, нямам стик. Взимай по-малко дърво. Дървото ни трябва. Направи го до тук, стига толкова. Няма смисъл. Знам, че трябва да ни е уютно, но пък чак толкова. Искаш ли да ти направя каменна кирка? Направи да изкопавам въглища. Ето ти каменна кирка. Аз отивам надолу да копая. Може да намерим пещера. Санд! Ще отклоня малко, защото тук мисля, че тук ще пропадне вода и се наводим. Тук ще покопая малко. Но за сега нищо не откривам. Само тъмнина и камък. Това мисля, че стане. Ще трябва да излеза. Ще проверя да има зомбита. Стой тука и пази. Няма зомбита. Ще отида да видя, нали... Има! Паяк! Бягай! Паяк! Ще успееш да го убиеш. Браво! Аз ще отида да убия скелета. Или пък се... Опитам! Два са! Ще трябва да ми помогнеш. Аз взех пашко и пажина. Де го изяжда. Чакай и аз. Чакам те спокойно, приятелю. Ще ги убием.
Те повече няма да ни стъпват даже. Мри, мри. Ще отида да довърша и другия. Да се направим. Айде, скелетончо. Виж, крипър. О, не, крипър. Ще те убие. И скелетон ще те защита. Но аз не мога да плувам. Не мога така хубаво да плувам. Ще обера тиквата. Динята да. Ще трябва да направим хляб. Трябва да си направим за храна. В момента обрах реколтата. Най-добре съм чувал, че се обира на нощно време. Така, давай. Пребери се, ще се отворя за всеки случай. Някой да ни изплаши, ще го оставя така, да влиза чист въздух. Ще сляза по-надолу, за да копая малко. Леонеос, добре си покопал, но си забрал да изкопаеш айрона. Благодаря. Вече имаме 4 айрон, 5 айрон. Може и още нещо да открием. 6 айрон. Това мисля, че беше от айрона за нас. Да. Ще си закопая дупката. Надолу не можа ли да откриеш още нещо? Или нищо нямаше? Сигурно вече не ме чуваш. Чувам те. Просто копая. Намерих още айрон. Браво на теб. Мисля с този айрон да си направим полезни неща. Като айрон кирка. Тя ще ни служи за злато или редстоун или диаманти. И скоро ще си щупа кирката, усещам го. Започва много да ми трепери ръката. Така, виждам някакви нещо като сянка. Някакви сянки. Дирт. Но не знам за какво ще... Дирт. Знам какво ще е полезен. С него може да вземем флинт и да се направим запалка. С която също се осветяваме, няма да ни е нужно. Мислех, че направихме вече ден. Може да излизаме. Ще направя един хляб. Още не ми е езикнала много брада, защото седа само тук от 2 дена. Сложил си една криво, но карай. Добре, тук майче е невъзможно да се скочи. Какво ще е това? Леонеос? Не знам. Но някаква стаичка ще ни е полезно. Да. Не, едината още не е израснала. Но сетих какво може да направим. Ще направя хляб. Направи. Да има за какво да ядем. Вече тук ли ще преместиш? Да. Ще трябва да опечем айрана. Не знам как той се пече без нищо. Но това е интересен факт. Жал да правя хляб. Леонеус, ето ти хляб. Благодаря.
Земи го де. За тебе. А така, иначе ще стини. Яж го докато е топъл. Дината още не е израснала, но ме хрумна нещо. Цак! Да, хрумването ми беше правилно. Че ще се излюпят 2 дини сина. Цак. Вече имаме 2 дини и чакаме. С по-бърз растеж ще ги обиколя с почва. Така се опитаме да оцелеем. Манго. Сигурно той е бил достоен. Но защо нищо не ни оставил като знак? Не знам. О, не се отдава. Не мога да плувам повече. Малко ми остана. Ох, успях. Тръж лодка. Ако имаме лодка, обаче не знаем на къде да тръгнем. След няколко дни ще го обмислим и тогава може да тръгнем. Ще се родим с храна и ще пътуваме дълго време. Така, мисля да направим нещо добро за този остров. Като тръгваме сложим табели. Не сме си взели нещата, потърсете ги. И ако някои други хора попаднат, те ще имат нещата ни. И ще бъдат щастливи.